Здравейте, приятели! Аз съм Паро Саджи и в днешното видео ще играя Rock and Legend. Но преди да започна с играта, ще ви помоля да оставите един лайк нагоре и да се абонирате за канала с камбанката. Той ме бутна и аз не успях да вкарам заради него. Добре, поне изкарах топката назад, за да можем да имаме някакъв шанс да вкараме, но не, но ще си супер слаби, които са много тесни. Виждате ли какво направих аз? Те моите нищо не правят. Аз това ме бал ми е спасих този път. Гледай го, не стига, че ме бута, па не може да спаси топката. Какво прави към защо ме бута, като не може да спаси даже топката? Поне да не ме бута, ще е логично, може би, не знам. Не могат деца казва да се развидат да пипнат топката. Толкова съм... Али брата ми не дей. Али бе, какво правите? И вече джиджи, караха ми, нали? И караха ми вече. Няма какво да направя! Аз сериозно няма какво да направя. Сега ще... Ще ти се отпърни, бе! Ще се отпърни, бе! Тринайки ме, брат! Ще се вкара, защото нас не знаят какво да правят! Thank you.
само аз ли правя нещо? Yes, we're cut up.